В съд се загряват около 750 мл. Вода, заедно с уискито, меда и канелата. Сместа се оставя да кипне и се оттегля от котлона. Добавя се настърганата лимонова кора и се оставя да престои така поне един час. Напитката може да се консумира топла. По желание гарнирана с срезани лимон и пръчки канела или студена с купчета лед или стенца мента.